Скъпи приятели, само след няколко минути ще започне новото ни предаване «Надграждане за великани». Едно бизнес-шоу, което ще промени представите ви за печелене на пазари и на пари. Подобно на повечето предавания в телевизия BG+, и в това предаване няма сценаристи, режисьори, аутокю, редактори, слушалки в ухото, няма предварителни разговори и въпроси между гостите и водещите, или както е модерно да се казва 100% реалити. Целта на предаването е консултантът Мартин Йорданов да провокира нашите гости да разсъждават по нов, нетрадиционен начин и да надгради това, което те са постигнали до този момент. Така че ако сте предприемачи, не пропускайте това предаване. Ако не сте, след това предаване ще станете. Приятно гледане! Здравейте, скъпи приятели на телевизия BG+. Отново сме в нашия MM клуб, където ще ви представим поредното издание на бизнес-шоуто «Надграждане за великани». Напоследък това шоу много взе да ми харесва, защото тук идват изключително красиви и очарователни дами. Само запознанството с тях е достатъчна полза за това да бъда модератор на това шоу. И днес пак имаме две невероятни дами тук. Сега ще ви ги представя. Първата, която е до мен, вие сте малко Black and White, едната руса, до другата черна. Тя се казва Виолета Мачева и е собственик на печатница за... Как се нарича този печат? Това е широкоформатен печат. Всичките тези огромни постове, които ги виждате по сградите, тези огромни платна с най-различни реклами, ги печатат точно тази печатница. А пък другото прекрасно момиче е Десислава Авджиева, която е собственикът на рекламна агенция. И отделно имате дигитален маркетинг и още много други дейности, сега ще ви ги представим. Но най-интересното е, че те имат заедно един общ проект, който след малко ще го представя. Но първо към Вили. Вили, разкажи малко за вашата дейност, за това, което правите. Защото аз наистина съм се чувал как се печатат тия огромни неща, защото като гледам тя сградата на 20 етажа и цялата е в някакъв дълбок. Много често ме питат как ги правите тези огромни мрежи. И аз питам това. Да, как така ги съединявате, защото те наистина са много големи. Имаме мрежи, които са по 50 метра, на 20 метра. Фасадата, която правим, е една от най-големите фасади, е 1000 квадрата. И хората питат как ги правим. Печатаме ги на едни големи машини. Да. След което, като ги напечатаме на определени парчета, по 3 метра са ни парчетата, се шият съшебна машина, професионална. Е, как ще зашиеш едно нещо, дето и 1000 квадрата? Да шиеш парче по парче. Ние сме шили, знаме, 50 метра, 100 метра, тото и нещо е много трудно. Много трудно. А то е тясно, нали, само дълго. Само там дълго, да, 3 метра на 20 метра, например, парчето. И така правиш 10-20 парчета, зависим колко е мрежата голяма. Колегите, които работят с мен, нашата печатница е вече на 15 години. И повечето колеги, които работят с мен, са заедно от самото създаване на 2007 година и са изключителни професионалисти, наричат ми магиосници. Той си е магиос. Даже сега, понеже се опитам да се го представя, да, това, което ти ми обясняваш, пак не мога да се го представя. Защото
Хубаво ви обучихте, как го транспортирате, как то, как го опъвате след това, как го пускате 1000 квадратни метра? Има специална технология за сгъване. Дрешка се сгъва отдолу нагоре, за да може когато се качиш на скеля, да, да я пуснеш, тя се разпима, съответно когато се връзваш само горния край, пускаш я, тя се разпима и почваш да навързваш по краищата, отдолу и вече по скеля. Ако има скеля, почваш да навързваш всяко едно парче. Да, но това помещение където се сгъвяват и колко е голямо? Цялата печатница е 450 квадрата. Значи не е много голямо място, пък имате място да... А на мен, знаеш как ми казва? Магията. Магията. Добрата на белсица. Вини магията, нали да... Ако имате нужда от такива огромни печатни площи, ето човека е същата. Трябва да имаш лиска магия във всичко и не може човек да разказва всичко, защото трябва да има мистичност на нещата, които правят. И в бизнеса е много важно да има тази нотка мистичност и магия, за да може да е интересно на хората. Допълвате се с Деси, защото пък Деси има рекламна агенция. По всяка вероятност може и да имате и общи клиенти. Пък ако нямате, защо да нямате от тук Деси, разкажи ми за твоята дейност, защото тя е много голяма обхватът. Знам, че правиш събития, знам, че имаш рекламна агенция, знам, че имате дигитален маркетинг, с книги се занимава, с книги неща. Разкажи ми нещо, за да могат зрителите, нали, да знаят кой е тук в студиото. Да, благодаря. Ами аз се занимавам вече 14 години. Агенцията се казва Alternative Advertising. Аз как се шегувам, че ние сме алтернативните и всъщност възприемам себе си като човек, който мисли по алтернативен начин, т.е. извън рамката. И винаги намираме алтернатива на клиентите, как да се случват нещата, които имат като идеи. Макар и да имат по-щори идеи, се има някакъв начин да се реализират. Ние правим събития от такива за 5 човека, до такива за 5 хиляди, за 50 хиляди, за 500 хиляди не сме правили още. Някакъв може ли за 50 хиляди души събития? Да, това знаеш, са големи събития. Е, не знам, аз правя в жерът, но там 20 хиляди, то е мега събитие. Това път за 50 хиляди не може да се случва в последните години, поради обясними причини. Но пък всъщност сега се правят по-малки. Слава Богу, се завърнаха от месец събитията отново, така че се надяваме скоро, поне заявките на клиентите за юни месеца, един фестивален месец, юни, юли и август, така че се надяваме заявките да ги изпълним всички. Да, той понеже ние се занимаваме с такава дейност, не можем да смогнем в момента, наистина имам много заявки и се надявам все така да продължи, може би заради COVID-а хората се затъжиха, сега искат да се събират, обаче може и да е някаква друга причина. Освен събитията, ние се занимаваме, както казах, рекламната агенция, т.е. предложения за различни печатни материали, съответно всякакви рекламни материали на нашите... Правите ли пълно реклама? Да, правим. От идеята до реализацията? Да, от идеята, като може да направим идеята за офлайн стратегията, онлайн стратегията и съответно PR стратегията на една компания. Независимо дали има лого, няма лого. А медийна реклама? Медийна рекламата не е нещо, което акцентираме на него. Там сме с партньори и предпочитаме да се доверим на тях относно медия. А какъв е вашия нов проект? Това е нещо, което заедно правите сега, нещо заедно сте намислили. Разкажете малко повече за него. Ами всъщност това, което заедно сме намислили, ето тук... Как беше? Branding Success? Brand Success. Тук сме ти донесли една наша кутия. Ама напълнете нещо тази кутия, така ми е. Ама много е скромно, тя е за да си напълниш после. Сам ти. И ще я напълним и ние също. Какво правим в този бранд? Всъщност учим малък, среден бизнес, но и хората в корпорациите как да показват своята идентичност и съответно уникалност и да бъдат по-разпознаваеми като качество, като професионална експертиза. Така че независимо дали са част от компания или са собственици на бизнес, хората, които познават по-широки кръг от хора, не само близките, да знаят те с какво се занимават и по този начин да се сещат първо за тях. Дай ми пример. Може ли да да? Има една световна тенденция в момента, че клиентите се доверяват повече на човека, а не на компанията.
Това стана още по-изразено с кризата, която сега преминава. Хората вече са по-склонни да се доверят на мен като личност, с моите лични качества, моят професионализъм, това, което аз излъчвам, това, което аз говоря, това, което аз демонстрирам, отколкото на компанията, която, например, аз съм създала. Хората са по-склонни да се доверят на инфлуенсъри, на ютубъри, повече отколкото, например, на компании, които са големи корпорации. Защо? Глупави ли са или са умни? Не, умни са. Умни са. Умни са, защото когато демонстрираш една голяма компания, реално тази компания тя няма лице. Това е едно лого, това е един слоган и това е. А когато зад компанията седи личността, давам пример. Фейсбук, трябва да го кажа. Да. Кой седи зад Фейсбук? Като лично. Да. Марк. Да. Кой седи зад, да кажем, ансамбъл Българ. Ансамбъл Българ. Ясно, разбираш, да. Това е разликата. Хората са много по-склонни да се доверят на вас, като професионалист, като личност. И вие сте личният бран, който седи зад компания. А Българ е корпоративният бран. И заради това ние с DSI така обединихме нашите усилия, защото ние се допълваме, аз имам знания в това как да си изградиш марката визуално, външно, как да направиш своята бранд идентичност. Какви цветове да подбереш за твоя бранд? Какво лого да направиш? Дизайна. Дизайна, да. Аз имам екип от 16 човека, 5 човека от тях са дизайнери и те правят външния облик на марката. Съответно пък DSI, това, което прави тя, е допълването, свързано с цялата структура и стъпките, стъпка по стъпка, как ти да се градиш в пространството като личност, като личен бранд. И като бизнес бранд. И като бизнес бранд. Аз правя външната опаковка. Ако имам един бомбон, аз правя външната опаковка на бомбона. Да. А DSI прави вътрешната опаковка, да. Това, което се съдържа в бранда. Това, което ще излъчва. Това означава ли, че примерно аз ако искам, извинявай, че прекъсвам, понеже ми върви мисълта, аз ако искам по някакъв начин да развия моята компания, да я направя по-успешна, трябва да променя някакви неща в мен самия и да ги покажа тия неща на обществото. Ай, да. Така ли изглежда? Да, и също така част от екипа ти да почне да го проявява също. Защото много е силно в момента така наречения employer branding, който е доста популярен в последните години и тук по тези ширини. Какво е това? Това означава все едно как да е брандирана, как да го обясня. Employer branding, employer на английски означава този, който те назначава на работа. Да. Все едно разпознаваемостта на марката ти, на твоята конкретно, за да те предпочитат за място за работа. Най-основното да кажа. Трябва да имаш много добро позициониране като добър работодател. Това е марката на работодател. Това е important. Да. Но за да можеш да имаш добра марка като работодател и служителите ти също трябва да са добри брандове, добри марки и трябва да носят ценностите, които носи самата компания. Защото аз като кажа, например, ние сме компания Magic Outdoor и ние правим света около нас по-магичен, с много качествена услуга, бърза, уникален печат, а пък дойде клиент и получи нещо, което не е това, което аз съм заявила, или отношение от моя служител към него, което не е това, което аз съм заявила, ето тук има дизонанс вече. Понеже споменахте ансамбъл Българин и в нашия ансамбъл имаме едни книжки. Едната е в женски род, другата е в мъжки. В мъжки е с син цвят, в женски е с розов цвят. И книжката съдържа 16 правила, аз нося марката България. И отдолу пише, аз нося марката България. Това означава, че съм точен. За мен една минута, една минута, 6 минути са 6 минути. Но винаги изчаквам другите и не ротая, когато те закъснят. Примерно нещо, това такова нещо не говорим. Точно така, това е основата. Една марка, един бранд трябва да има своя мисия, трябва да има своя визия, трябва да има свои ценности. Това, което вие сте изгледали, са ценностите на марката, които вие пренасяте и върху членовето. Да, ние ги искаме тия хора да извън работното си място, пак да бъдат точни, пак да бъдат красиви, пак да бъдат или какви си и така нататък. И така те привличат хора към вас. Вие привличате към тях и те
привличат хората към добрия имидж на състава. Само да допълня това, само че си представи си, че тези хора излъчват това в дигиталното пространство, в съответно в живота си непрекъснато. Може би в живота си, аз познавайки част от хората в ансамбъл го излъчват, но представи си, че го излъчват, защото вече ние сме малко повече в дигиталната среда, отколкото в офлайн средата, за съжаление, и виждаме това. И ако те го излъчват повече, тези принципи стават много по-разпознаваеми, много по-разпространени в пространството. Тоест и други хора вече ги знаят, искат да дойдат заради тези принципи, защото те ги притежават като хора. Искат да дойдат на място с съмишленици, с които също да ги случват. Да, започвам да схващам. И вие правите сега обучение или какво, академия, как може да се нарече това, което организирате, за да обучавате тези хора? Ами те са няколко неща, които правим. Едното са видео обучения, които създаваме в момента в една платформа, но сме ги качили отделно първо две, които са базови, за да може човек да се запознае с основите на това, за което говорим в момента, за брандинга, за личен, за бизнес бранд. А независимо дали стартира или вече има някакви познания. Другото нещо, което правим, са мастермайнд срещи. Какво означава това? Събираме на куп хора, основно първата ни група е собственици на малък и среден бизнес. Стартирахме я преди два дена, в понеделник, преди два дена я стартирахме съответно. И там в продължение на 3 часа хората през преживяване и различни ситуации ги провокираме и им даваме знанията малко теоретично, но повече практически как да случват стъпка по стъпка това позициониране. Това е разпространение на своя личен бранд и на бизнес бранда си. Те не правят разлика, тези, които не са запознати, не правят разлика между това какво е личен бранд и какво е бизнес бранд. Да. Понеже спомена провокация, искам да поканя великия провокатор да дойде при нас, но преди това ще направим една кратка пауза. Добре, аз ти давам едни правила. Бъдете фокусирани върху вашата експертиза. Бъдете автентични и искрени. Разказвайте истории към момента си. Бъдете последователни и постоянно, като съм трагедия. Бъдете видими, нека другите да говорят за вас. Тук винаги може да направи. Заявете стойността на вашия бранд. Създавайте връзки и положително въздействие. Положително на тине. Използвайте провалите като уроци. Следвайте успешните трендове. Живейте бранда си и оставете следа. Какво мисли Мартин Йорданов за това, което току-що прочетах? Ти виждам, че имаш друго по теб. Това е какво е бранд, името дадено на определен продукт. Бранд разпознаваемост, колко разпознаваем е бранда. Бранд имидж, как възприемат и какво мислят за вас. Това какво е на английски начин? Бранд еквити. Стойността на вашия бранд. Защо не е на... Аз като един американски възпитаник... Ама аз като български... Това е стойността на бранда. Напишете стойността на бранда. Пазарна стойност на марката. Пазарна стойност на марката. Да. Ето, моята е безценна. Тя говори на английски, аз искам да я говоря. Аз води обучение и на английски на студенти в Американския университет. Говорим за създаване на личен и корпоративен бранд вътре в приемачи. Да. И понякога е допустимо, само да кажа, защото повечето термини идват в английски език. Да говорим и с термини на английски. Но трябва да е ограничено, да не разбират хората, не трябва постоянно да използваме английски думи, но е допустимо, да. Нещо, той е написано на английски. Той е написано на английски, не мога да сега. Ама нещо, имидж пак е английска дума, примерно, ама е написано на български. Точно така. Бранд пак е английска дума, ама е написана и тя на български. Бранд си има български дума, и това е марка. Образ. Марка. Търговска марка. Буквално ти иначе не е ли, като се преведе? Не, бранд идва от... Не, имидж не е ли образ? Имидж образ, да, за това. Добре, Христо, влизате ли? В принцип, това е нов бизнес за вас.
но имах и големи бизнеси, които работа. Аз също ми създава образа на както аз трябва да създам нов образ. Плаши хората, да видиш ли? Не знам за кой. Аз не знам, че провокатора е нещо плаши. Ще видиш и другите предания, бяха много годни, защото така може да убиваш, разбираш своите внимавай. Ами не ще обреди бизнес. Виж по братна роля, че и аз. Виж по прекрасиви дами, аз искам да общувам пак с тях. Искам да ги сплашам. Как се казва преданието? Те са великари, не ги имат граждани. Да, така е. Защо ми да направим нещо голямо? Великари даже в моя смисъл похвален. Да, те правят великански работи. Не, той е височината ми е такава, че. А ви правите големи бизнеси, а това, което правите е нещо като хобби, да? Ами в момента е хобби, но не би го нарекла нещо, което всъщност го правиш така като бизнес, да е само хобби. Така че хобби е в момента. Това е една добавена стойност за нашите бизнеси. Но към този момент е едно развлечение за вас, колко скоро си опочна ли? Също не е развлечение, аз неща за развлечение много да ти кажа, не обичам да правя, защото се задавам на време, а на мен времето ми е много да развлечение. Към този момент за този бизнес на делата? Нашата госпожица тук, госпожица Авджиева, е много структурирана и тя даже има вече изграден бизнес план. До края на годината ние колко ще спечелим, какво ще правим. Колко клиенти имате? Ами до края на годината трябва да са 150. 150, браво. Да. А до година? До година 500. Браво, супер. Е, толкова подготвени хора не са идвали в това студио. Но пътвам си идеята е... То вече на английски ще имаме вече. Идеята ми е да бъде добавено на английски, да се подава наистина на международно ниво, което аз мога смело да кажа, че мога да правя. Аз там седя зад кала и просто давам. Тя ще бъде шеф диригента, а аз ще... Те са говори. Там ще мога да правите на английски си тюрги. Не, то вече се случва на английски. Аз както казах на студентите от Американския университет на английски го преподавам, защото те не са българи всички. Така че, а и самите обучения и самите неща, които ние обучаваме за бранд, аз реално ползвам английски източници. И всичко, което правя на български, го преведам от английски. Кой е ваша аудитория? България или чужбина, както се разбира? България, често да кажа, на мен е малко тясна и малка, така че със сигурност, дори за моят бизнес, който е печатния, аз гледам към Европа, ниво и така да кажем на основно и после вече по-нататък може и за американския пазар, защото пък там аз самата имам много познати и много са студенти, които са заминали там. Така че гледаме към България, гледаме и към чужбина. Иначе обученията сега ги правим първо на български език и всъщност първо за малък, средния и голям бизнес, както казах, за хората за различни модели, за да има разпознаваемост и на големите бизнеси през единицата хора, през всеки един отделен човек. И след това сме планирали да ги направим на английски, защото вече един път, като ги направим на български, е по-лесно да ги направим на английски. И успоредно ще ги пуснем в видеоплатформа, която си разработваме в момента. Ние си я работим, но тя не става за утре, изисква си време. Тя е специална платформа, която с COVID се появиха тази нова тенденция, да яхнаме тенденциите и трендовете за обучение, онлайн обучение. И това в момента ние използваме като тенденция да продаваме на международния пазар нашето обучение. Те знаят теорията на увеличение. Да, да. Чували си, да? Да. Не, в смисъл, че го правят. Аз не знам, че не знаят това, че честно да си кажа, че го правят, ето има ограничение, те моментално излиза по-лъж. Аз не срещам ограничения. Мога да ви кажа, че в COVID ситуацията март месец на 13 март 2020 година, аз имам 16 човека екип и трябва да изкарам много сериозни обороти, за да поддържам тези хора. И да си плащам найеми и запечатам се. Съответно на мен на 13 марта ми спря бизнеса. Аз обслужвам много. Какво направих аз? Колко е голям бизнес? Чакай, много ми интересно, кое направя, моля. Това, което аз измислих, защото за мен най-големият ужас е да останат хората на улиците, да нямат работа, да нямат заплата. Това, което аз направих един специален продукт, който не е познат на България, който продава се само чужбина. Продава се в Штатите, продава се в Англия, продава се в Германия, продава се в Австралия. Това е защитна преграда на таксита, която разделя шофьора от пасажери. Да. Тази преграда е продавана в 4 варианта, международен партньор в Холандия. И аз съм продала над 30 000
бройки в цял свят до този момент. 30 бройки? Над 30 000 бройки. 2020 година ми е най-успешната година в моя бизнес, а ми стъпирала 27. Така че ограничения, мога да ви кажа, че за мен няма. И всъщност обученията дойдоха като нещо второ, което аз мислих какво да правя, ако се случи нещо с моят бизнес, защото той не си най-ограничен на този етап българския пазар печатния. Обученията дойдоха след... После ще питам нещо, но не към Мартинбург да изпълни камъчето. С тези, как се казва... Прекари. Тези посланища на стените на сградите, как ме речеш? Мрежи. Защитни мрежи. Те могат ли да изолират от топлината? Просто може би не е поставено правилно. Те изолират по няколко начина. Първо изолират светлина. Значи изолират топлината? Следователно изолират топлината. Само да те питам нещо. Е така само до някаква идея. Казвам. Толкова е грозна България. Що не опаковаш до дяло взение? Това ми е другата идея. Ма не ти не е да опаковай до вечерко. Срама е да разходи един чужец с България, опаковай тези блокови панелки, опаковай ги, напреди ги с бил бордове, нарисувай ги на дървета. Чакай го сте да поговорим малко, да се поговорим. Чакай да поговорим малко, бе. Чакай малко да поговорим малко, бе, човек. Може да опаковам всички сгради, разбираш, толкова са грозни. Опани дървета, опани храсти, напред тази България е красива. Още 100 години ще бъде грозна. Те сгради не са боле. Страшно е грозно да... Само да ти кажа семинария, Света Неделя, знаеш ли? Семинарията. Добре, окей. Кой е опаковал? Да не се разпадне. Семинарията срещу Света Неделя, църква. Опаковай всички блокови, грозни блокови. Е, никой не да даде възможност. Те блоковите няма да може да стане обаче много такива. Защо да не става? Става дума. Обърни го всичко в бизнеса. Изо, служи тази мрежа, защото ще печелиш от рекламата и ще плащаш три пъти по малко ток. Тази ток за... е измислена и... Ами, хайде направи го. Колко направи тези сгради? О, не знам, от 2007 според мен е поне... Три. О, ами, аз ти казвам цяла България. Година по 100 сгради. Смятай колко съм направила в цяла България. А що не се прави в момиче? Той има предвид не сградите, които са строителни обекти, така. А има предвид някакви грозни площи. Не площи, не всички блокови са грозни, бе, човек. Е, блоковите как е... Ма чакай малко, може би не се извъзи. Бях ясен. Само да може да имате нещо. Ти в момента продаваш за сгради, които се строят. Там са задължителни. И се ремонтират. Това е по закон, трябва да се обгледаш. Бях. Аз си говоря другите. Де си живеят хората и в 100 години в час. Ви мисля, че ще искам да ти сложат на мен една мрежа. Абе, човек, ти да ти сложат една. Какъв изглед, бе, човек, ти може да се направиш прозорци, може да се направиш чудеса, може да стане като... Абе, си не виждате такива неща на хора, може да стане като... Аз не съм виждал. Може да стане като боя на център в града, разбереш, може да го пакова целия, да го направиш на който готен. Виж да бъде различно. Може да си рисуваш картинки, може да си рисуваш... Рим, разбереш ли да се рисуваш на него. И този капана е направен така. Ще бъде супер, бе, човек, от тези панели, различно, деца ги... Да не изглеждат грозно. Но всичко е грозно. Второто нещо, ще се изолира. Ти ще сложиш този капан на 50 см разстояние отзад. Ти знаеш какво значи 50 см. Ограничава светлината, но това каква е... Каква светлина, бе, човек, от всички пушкат кардетата хора? Разбира ти, че падат светли на плутата, ще падна сметки. Ти градът стане красив, просто са красиви. Красиви, сгради стават красиви, сметки стават на половина. Ти на половина ти спираш всичко на 50 см, т.е. сцена да не има слънцето. Ти знаеш, че магаш климатика веднага. Ти става сянка. Целият бок в сянка отива. Така. Ти знаеш колко причинаш от тръкалата? Отвътре виждаш. Отвътре виждаш? Отвътре виждаш, не виждаш. Бе, както кой е такова, бе, човек? Кой е такова, тъмни с такова, отвътре виждаш. Всичко отвътре виждаш. Ти отвътре виждаш, няма проблем да виждането. Слава ли ми идеята? Ето виж колко хубаво. Хората се виждат и никой не ги вижда. 100 хиляди. 100 хиляди ти ще направиш. Разширявай се. Разширявай се, готове. Аз даже си мисля, че за грозните и изоставени такива полутини сгради. Няма да плати. Те са частни. Значи, те са частни сгради, няколко пъти, аз бъдат ти с които малко. А ще кажа, кой ще плати? Рекомендателя ще плати. Ами, смело. И тук даже трябва да бъде задължително общината. Аз ако съм един кмет, ще ги задължавам. Е, такива грозоти да бъдат покрити задължително. И собственика даже да се плати собственика, който му е за зустрията. Браво, бе. Става супер, ето подобрихме на по-красни България. А върху в Израел и Иерусалим. Всички сгради мраморни. Ама мраморни да ти ви окото.
Но всичко направено от мрама. Гледаш много скъп град. Гледаш скъп град. Ама час, това бе Робе тук. Трябва да ти да чукаш по мрама. Да, чукам, чукам, Робе, Робе. Как знаеш ли се прави това мрама и къщи? Нямам тази експертиза. Аз имам, обикалях и замах кола, обикалях целия Русин да разбера как се прави. Защото ви са, за да си широк, он трябва да чувъркаш, не трябва да откриеш нещата. Ами как? Правят ги тухлени отгоре, залепят един мрамор и готова работа, да разбираш ли? И църкви ти ги правят така. Чукаш, чукаш, долу няма никой, да разбираш ли? Той е залепил един стадион, да разбираш ли? Знаеме, че като църква, бе, църква в Рим, огромна клона е толкова огромна клона, гледаш мрамор, никакъв мрамор няма. Залепил един такъв, как се нарича, такова, тъпет. Тъпет бе в църква, не мога повярвам очите. Ами, защо прави? Направете го този град, тапицирайте го този град, да, България, тапицирайте този град. Христо трябва да е. Ама не, Христо, чакайте, изпълнете Христо, бе, изпълнете на Христо нещата. Ма той ги прави бели, бели, напекли и шарени. На цветя, на... Даже аз да имитирам от себе си. Искам да направя някаква сграда, но много шарени. Какво да ли? Абе, момиче. Сами си имам от един от каква сграда, бе, при България цялата опакова, бе. Не е Кристо тук бе опакова по една сграда на 10 години. Опакова е цяла България, грозна е. Абе, ти връщал ли се с самолет от чужбина? Връщал се тук и знаеш, че грозно, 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 грозно. Е, не, навсякъде. Абе, човек, абе, човек, върви на седмица, чужбина върви се тук и тича на гнете и има такова грозно. Абе, много знае с грозни, трябва да ги опаковаш. Използвайки на Христо този идея, само той ги прави бели, преди цветни, цветни шарени, цветни шарени. Като вкараме ми се родина с българските герои, с традициите с българ, си от българка с национална мусия. Ама да не сложим, защо трябва? Ама дори така става, но виж, вкарайте го не само в Христото, вкарайте го в економиката. Казваш му, 70% ще му падне тока, веднага ще дойде до тея. А рекламодателите, бау! Че има къде да рекламира с тия малки билборчета 2 на 2, да си разкажи какво се продава. Хареса ли ти? Хареса ми. По 10. Бизнеса по 10. Дано да хареса и на хората и също така на Париж, как кой номер беше, тези, които следат рекламите и дали те ще си плаща правата за рекламите. Аз имам една община, която сега няма да мога да я кажа. Да. Малка община е, имат уникален клип, които са направили един, имат такава идея, да превърнат града в галерия, на практика, с строго определен стил, нали, който не мога да кажа сега, защото ще издам тайната, нали? Обаче вие сте перфектните изпълнители на това нещо. Просто ще ви направя връзка с кнета, бам-бам. Това не казва да прави. Да, той иска. Да, това е на идея на жената, която отговаря за културата там, нали? Но предлага. Такива с тръстрат. И с транспаранти, и рисувани, и с печатани, но просто целият град става в един определен... Значи не си еднакво. И те помислят тогава само ще ходят да се снимат. Сега обаче вече една динема. Тук откъде вие си говорите за някакъв нов бизнес, който... Чакай сега за новия бизнес. Ще направим първо едно кратко прекъсване. Абе, стига се на прекъсване. Преданието над граждани за великани, изпълнявам функцията на някакъв репер и бам, стоях нали, тук словесния двобой, то даже не е двобой, тук по-скоро е нещо, което е единомислие. Допълване. Допълване, бил го нарекал. Надграждане. Надграждане. Това е надграждане. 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 100, договорим се за 100 000 сгради. Колко толкова? Не е дори, колко? Нищо работа. Колко е това за вашата фирма? Наистина може да преобразите България, да направите красива, пък това е... Всички българи ще се гордеят на общество. Ти вече влияете на националното самочувствие. Нали? Така. Но аз замисля родина, после ще те разкажа, като приключи предаването. Един въпрос. Обаче вие какво искате да правите? Вие правите големи бизнеси, обаче чуем, че правите някакъв пари си правите и така. Защото ви харесва. Ама ти това е, разказаха, че като бизнес има 150 ма си украина на годината. Ама като хора, защото бизнес е много големи. Само че там има разлика, защото има общност. В бизнесите си имаме клиенти, които харесват ни, дългогодишни клиенти са ни, но ние не сме с някои от тях сме в отделни общности, но не сме в една едина. Докато тук си създаваме наша си общност, която е малък, среден и голям бизнес, които всъщност имаме един мисли по отношение на брандинг. Аз лично последните години се натъквам на така, хора от различни компании, които не са толкова компетентни, нали, няма да споменаваме естествено имена,
но просто дали поради спестяване на средства, дали поради лични запознанства са на определени позиции и нямат такива познания. И всъщност, когато ни изпращат на нас нещо, било то като задание, нещо, което ние да свършим, ние се разбираме по-бавно и по-трудно, защото те също нямат необходимост. Не, въпросът ми е следния. Вие правите големи бизнеси, а правите сега някакъв нов бизнес общ. Мисля си, че това е вашите чувства, вашите емоции, които ви искате да изразите с този бизнес. В смисъл, големия бизнес не ви задоволява толкова емоционално. Не ви задоволява, защото вие правите... Не е така. А този бизнес тогава новия... Колко процент е от големия бизнес? Това е 1%. 1% ще стане това. Да, но той времето, което отделяш за него, не е това, което отделяш. И как мислиш, че той е нова бизнес? Като, е така, като едно хобби, като една идея? Не го мисля като едно хобби, като една идея, защото първо ние там все едно учили сме се от бизнеса за 14-15 години. Учили сме се много на това, натрупали сме грешки и ние сега тук си предаваме структурирано, констатирано опита на други. Преди малко използвах ти една метафора, какво се казва, бомбони, правите бомбон, нали така? Да. Бомбони правите, момичета. Или сравнение. Момичета. Това е, на шведите има тази поговорка, ценали сте на диаманти на момичета. Вие не виждате какво сте направили, вие сте открили златна жила на момичета. Вие сте направили чудо. Вие сте направили фабрика за шоколадови бомбони. Вие разбирате, че това наистина е липса. Има хиляди бизнеси, дето шефа не е като Христо. И Христо е единственият човек, дето бизнеса му има марка и той има марка. Или още двама-трима. Това е златна мина, така трябва да бъде. Това е огромно нещо. Остави и тези транспаранти, има кой да ги прави. Това, което прави, е уникално. Това попитвам, как го виждате? Ти ви го виждате като едно хобби, като една зла. Уникална жила, уникална жила. Може да направите страхотен бизнес от това нещо. Огромен бизнес. Това е огромна сила. Не знам как си го стигна това нещо. За нас това е общност, която ние помагаме на хората, те ни помагат. Голяма част, че ще стават клиенти. Всички хора имат нужда от това нещо. Имат повече разбиране. Всички хора имат нужда от това нещо. Това не е бутик, което правите. А не бутик от колко човек, от 1000 човека, колко човек има това нещо? Един. На 1001 може би. Ама искам да ти кажа, че аз имам много голям пропуск в това нещо. Аз също бих искал да ме консултират и да ми кажат какво да бъде. Защо ти да си един човек? Всеки един човек. Знаеш колко хора се страхуват да си покажат въобще себе си и марката. Той казва с марката, да себе си няма. Те даже като дойдат, смисъл, хората са много напред по принцип в бизнесите си, са изключително интелигентни, нали, всеки един от тези хора, които са ни в групите, наистина и ние научаваме различни неща от тях в други направления. И по този начин това е взаимно обогатяване, така че тази общност бих казала, че е взаимно помагаща се и ние ги учим на това нещо. И както знаете, има много популярни инфлуенсери в момента, всъщност, нали, аз съм в тази част, хем наемам, хем и аз съм в едно направление, но пък когато имаш общност, а хората помежду си са такива един за друг, това е пъти по-силно. Това означава все едно да имаме 500 000 човека, които да ни познават нас и те да ни маркетират и ние да ги маркетираме. Нали? Заради това, че сме в една общност и се познаваме. Моето послание е, че няма да имате 500 клиента, че имате 50 000 клиента. Идеята са за много-много работа. Този продукт, който сте го открили, е нужен на всички. Аз съм от бизнеса. Аз съм предприемач. Аз знам хората, че виждат са това нещо. Това, което си открили, като комбинирате личния бранд с бранда на фирмата, колко човека имат Христо Димитров и още трима. Аз знаеш, че я напитам, сещате ли са някой човек, който име, личност, който може да го каже в България, този човек. Аз мога да кажа, защото ще е реклама. Ама не кажи името му на човека. Колкото и да стана, Бачовски, Бонанда Бачовски. Никой знам, кой е? Ясно, не го знам. Почистваща фирма. Евгений Минчев, бих казал. Но също и Евгений Минчев има марка като личност и марка като бизнес. Точно така. И той е представител. Да, защо само Евгений Минчев Христо Димитров трябва да бъде? Трябва всички да бъдем така. Всички трябва да бъдеш известен с какво правиш. Това е супер яко. Както примерно... Мале, колко работа отворите на телевизията. Това е че защо да... Виж, мисли си на Карл Лагерфелд там, като видиш силуета му, и той си рекламно се закосят и някакви инфлуенсърчета, дето там са така, виж, не искам да. Нямаш нужда всъщност
малко така е лошо, но на един момент нямаш нужда от инфлуенсърите, защото ти си ставаш сам. Няма нужда от инфлуенсърите, за да си екип. Ако трябва да говоря за инфлуенсърите, от тях няма никаква нужда. Те не знаят кой рекламират, не рекламират къде. Някои знаят. А, какво е това? Някои не знаят, измислени герои. Измислени герои, измислени герои, айде моля се. Някои много отделят внимание на това да се запознаят и... Да се запознаят, да вземат само парите. Извинявай, че говорят за изключение, сигурно има на 1000 и 1000, може би има. Още те не съм сега си поеси, че са паразити от всяка да вижда. Аз работя с някакви изключения да и за това не искам да ги слагам всички. Не искам да ти кажа, че в моето пазарите... Да, да рекламирам. Но има голяма част, които са така пара. Да рекламираш, бе, да изгради си марка, да те трябва да бъдат хората, трябва да имат смисъл. Има поеси с стойност. Но има поеси, които трябва тиква стойност. Просто там чукат лайки. За това не има че как да си поеси. Трябва да се направи марка. Всеки дни трябва да се направи собствена марка. Трябва да щава нещо, трябва да щава. Не да се рекламира китайски тениски и китайски бутуци, нали? Не мога да се... В моето бъдание, в търсене на истината, аз направих следното нещо. Заставам с лицето си и казвам на моята аудитория, която гледа предаването, казвам неща, които аз действително наистина ползвам и гарантирам с моя авторитет и с... без да са ми платили тия хора. Не, правят с мен договори, но мисълта ми е, че ако дойде друг, който не ползва неговия продукт и ми плати и каже: Христо, моля да се рекламирай го, това сега го пъмна. Тоест, казвам предварително на аудиторията, че това нещо аз го ползвам и действително съм, но според мен това е правилният начин да се прави, а не който ми даде пари, дигам неговото кремче и почвам, аз си мия косата с този жен. Не, косата, знаеш ли модата, че е втората по замърсител света индустрия и първата по експлоатация и всички рекламират там тениски, мениски, бански, маски, не знам какво правиш ти, като личен бранд, реално ти използваш твой личен бранд, който е утвърден, за да можеш да рекламираш и да промотираш други брандове. Но това само казва, това, което аз съм харесал. Това се казва монетаризиране на бранда. Да. И всъщност ти правиш affiliation. Това е на английски, като... На български го дава? На български е да вземеш бранда на друга компания. Използваме на чуштимич. И да го представиш през твоя бранд. Да. И реално ти получаваш, да кажем, или комисионна, или заплащане, но ти и хората ти стават клиенти. Ти се асоциираш с стойността и с ценностите на този бранд, който ти рекламираш. Да. Защото ти ако не се асоциираш с това, което нали, бранда, което представлява, ти няма да го промотираш. Да. Така че, но монетаризация на твой личен бранд. Когато ти станеш личен бранд, силен личен бранд, ти можеш да помагаш и на другите брандове да се продават чрез теб. Това учим ние хората също. Въпрос е да си автентичен, да си автентичен. А днес пия вино, пък утре пия само вода. Да. И всъщност не ям шоколад, не ям захар, пък ти набиваш тайни чоколадки. Да. Трябва да го живееш. Трябва да го живееш, това, което говориш, това, което говориш за твоя бранд, трябва да хубаво истина да го живееш. Мартинец? Аз усещам, че дамите не виждат съвсем на диаманти. Пак ще отбирам. Ти си диаманти, но изгледате ви уникално. Вие не разбирате, че това е необходимо на всички бизнеси. Мартин, вие ми трябваше 3 години да те разбера, а пак за някои неща още не съм те разбрал. Те сега седнаха тук и ти искат да... Вижте, вие не са ли сега... Ви си милионерки. Огромни милионерки с този модел. На клиенти, не на пари. Ние сме си милионерки без този модел. Това е тайничко, може да го нарежеш там в регистрите. Чакай са, как да повторя? Аз мисля, че съм си милионерка в душата, така че това не е на сам къде си. Той за пари говори. Аз смятам, че... И на двата фронта. Аз смятам, че може да помогнете много на бизнеса с тази идея. Това не е идея. Тази идея наистина липсва на много бизнеси. На колко бизнеса на 99% липсва. Нито един. Аз не мога да повторя един бизнес и шефа и бизнеса. Аз даже не го познавам кой е. Виж, той винаги е скрит. А той ви казвате обратно, ти трябва да бъдеш лицето на своята майка. Така. И така трябва да бъде. Трябва да бъде скрит. В Италия, ако кажеш една фирма, знаеш какво значи? Твоето име. Твоето име, баща ти, дядо си, баба ти. Но както и хората в компания. А не само на... Не, разбира се, става с името си. Трябва да става с името си. Всички световни марки в мода са имената. А тук те виж някой скрит, разбираш нещо. Що бе, излезе с името си, излезе с характера си, излезе с себе си. Както са, но както сте с Димитров, какво?
Особено медиите, никой не знаеш кой стои за тая медия. Вече това е лузия, кой е лузия, отива си купуваш за едно общо. Купува си дейка от някой човек, дето сега няма повтаря букви, някакви букви измислени, като кой е дизайнера там? Кой е дизайнера? Кой е човека? Виж ли, ето виж и трансите маски. Това беше примерно 10, 20, 30, 50 марки, света го правят. А ви казвате, ще направим още 100 марки. Не бе човек, направите 150 хиляди бе човек. Направите 150 хиляди, идеята ви е гениална. Как са си? Не знам, са ми са диаманти. Ето това нещо, едва ли са измислили те топлата вода? Няма да че да се измислили, ние сме си измислили. Сериозно? Български модел това. Виж какви момичета има така. По-скоро на нас ни се случи да видим в един момент неща, които правим двете, заради това, че имаме такъв опит. И ние започнахме да си го прилагаме, после си говорихме за това, продължихме да си го прилагаме, видяхме си го, т.е. Момичета, обърнете внимание на италианските брандови, които са заоблекла, които са стали и на нас купих един италиански бранд, който собственикът е бил легенда. Той легенда е бил в индустрията, той помага на конкуренцията. Просто е бил, как да кажа, човека марка и името му е марка. И това аз си купих марка, защото аз нямам марка. Моите баба и дядо, Бог да ги прости, село са. И какво да правя с село? Това е история, това е това. Това е история, лъжи врача. Как? Има история. Айди, моля, да използвайте. Обикалях 20 години в цял свят и на всяка издах визитката и отивам Германия. Той казва, о, България! Викам, аз не съм от Камбоджа, бе, кой ми е Окаш? Нали, бяха 300 години. Няма история, моля, айде тази история ми е дори. Виж, никой не знае никъде. Никой не знае никъде. В Америка хората работният човек и вика, Мартин, моля те, извинявай, кажи ми къде е тази България, не се забуди. Не знам. Аз пък съм надея, че ще ни научат. Аз ме разказвам. Аз се предпочитам да си партнирани, примерно с италианците, да си правят дизайна, да използвам тяхния имидж, а ни да си... Трябва да използваш марката. Използвам марката, там ще работят хората. Ти не си личен бранд. Ти си личен бранд с твои много ясно изразени особености. Чува ли си за партньорските отношения? Чува ли си на какво пише на там парламента? Чува ли си? Да. Ето прави силата. Ми ги говорите на хора. Ето, ние знаем, че ги нямаме. Вижте, не прави, защо си двете заедно? Защо си силни? Не искам да ти кажа, че си много известен. Много известен, много известен. Известен личен бранд. Мога ли да ти кажа за мен как си известен? Какво личен бранд, как известен? Как? С прекрасните си дъщери. Аз съм дъщери, обаче прекрасен дъщери, партньорство с италианската историческа марка 50 годишна история, вече е съвсем различно. Но това допринася. Съвсем различно. Но това дава стойност на теб и това верифицира ти какво си като човек. Тази марка допринася за твой личен бранд. И всъщност реално го защитава. Аз с купуването на тази марка запазих италианското наследство, защото ще отида даже две марки купих. Стойностно, много стойност, ще като една буклука запазих ги. Запазих трябва на сето, стана дума, защо вече ни, това да не бъде част от мене? Това, това е част от теб. Това е част от мен. Това е част от теб, от твоята лична, от твоя личен бранд. Да, аз съм запазвал тази марка, исторически запазвал съм тази стъпка. Ти правиш симбиоза. Да, симбиоза, искам да кажа, че партньорски отношения са изключително важни, да мислиш с кого може да се партнираш. Никой не може да бъде дизайнер като италианец. Защо да не използвам и тяхния дизайн, тяхното умение? Не, аз съм съгласен, ако ние ще правим, примерно, нещо с бойни изкуства, хубаво е Шаолин, нали, да ги поканим в това, защото те са, така и Шаолин. Сега никога да вземем да се правим тук в Твърдица, примерно, да вземем да правим нещо, да се правим на Шаолин. От тази една точка е така. Ние като създатели на този бранд, съответно си партнираме с други професионалисти за по-детална работа в отделни направления, понеже и двете имаме много богати познания и различни контакти, съответно ги включваме, защото хората един път ще имат необходимост от едно нещо, път от друго нещо. Едното искат да си го правят сами, другото имат нужда от чужда помощ. Ето, примерно аз в агенцията, като каза обединение, и миналата година се обединихме с една дигитална агенция, където имаме двама партньори, съдружници, и те са с експертиза въобще всичко, що е в дигитална среда, и там са 40 човека екип. Има как да добре, и все пак някакъв като дали видяхте огромен потенциал за вашите дела. Огромен потенциал, те ще го кажат какво са видяли, обаче ще направим една кратка. Това ви ще наспира с човека. В Надграждане за великани си говорим за една брилянтна идея,
която впечатли много и мен, и Мартин Йорданов, надявам се и всички, които ни гледат. Мартин, искаш да я пита дали схванахте тази идея, колко голям потенциал има, защото аз мисля, че те си направили много добре плана, защото знаеш тази година колко клиенти ще имат до година, обаче той и той нещо го вижда като нещо... Огромно възможност. Аз на него веднъж му казах една идея в сферата на винопроизводство. Става въпрос, няма да я кажа, защото той искаше да ме напи на масата. Бяхме в един гръцки ресторан и като взе да ме съска, само вика да съм тъпул да споделиш тази идея на някой да я кажа. Това е... И вечерта не можа да спи. И ви викам, махай се, махни се, вика от мен. А пък обикновено аз му казвам това. Само довърша. Аз виждам в тази идея нещо, но не мога да го видя мащабно като него. Той като го види колко е мащабно и му гръмва главата. И по всяка вероятност той сега вижда мащаба на вашата идея, а вие не виждате толкова мащабно. Аз приемам, че ви го правите бизнес, знам, ние правите големи бизнеси и сега сте решили да правите нещо, което е от душа. Разбираш ли, човек обикновено, когато си на някаква възраст в бизнеса, има достатъчно пари, може да направи нещата, които харесва. И го правите, защото ви харесва този номер. Защото стане ви бизнес, прави достатъчно пари и няма нужда от нови пари. А това многото си го направи, защото ви харесва. Но това, което си вкарали емоция в него, аз виждам в него огромен потенциал. Защото само Христо Димитров и Евгений Мичев имат марка за себе си и марка за бизнеса. И може би още един-двама. Нали? И ви още един-двама. Колко човека? Колко? Още двама трима. Всички други, ние сме ваши клиенти. Всички други. Само че... Не, аз съм тяхен клиент. Ти си вече си създавал тази марка. А, как ти мога да знаеш колко мога? Но бих само посъветвал нещо, да знаете. Аз обикалях света 20 години и като българска марка, като български производител, мога да съм, нула успех. Нула успех. Не се опитайте да правите български брандове, няма да успеят и не ги лъжете хората. Няма да успеят. Български правили история, история. Има по-голяма история от българската история с история, български. Трябва да се партнира. Трябва да се партнира. Бихме посъветвал да партнирате с английски брандови, с италиански брандови, с френски брандови. Да си партнира, защото партньорски отношения са най-добрите. Аз ви казвам как купих тази италианска марка. Не има приятел, такъв и Ваня Кралгър, разбираш ли? Разбираш ли? Аз съм същия Мартин. Същия човек, който обикалях улиците, обикалях панелите, цял свят съм обикнул, тук съм тази по държавах панелите, с два куфара нямаш нито един българин там. На сега, сега въртим шефа на Кандрея, нищо. Никаква разлика няма. Никаква разлика. Просто направих, не можеш с български брат да направиш нещо. Просто това ви давам като идея. Добавете нещата, мога ви помогна много в тази потока как да се направи. Дявам взимам червено и слагаш и... Обръщаш малко с номенцата. Не, да се вижда какво е бяло тук и зрелото, но без западните истории българите нямаме шансове. А в момента българските фирми трябва да вземат на световен пазар. Разбира се, това се радва толкова на вашия продукт, защото за да изкараме български фирми в света, ние можем да дадим заплати сега и веднага двойно на хора. Ако мисля от един български фирми излезе на пазар в света, разбирате, това е цялото нещо. Няма нужда от хиляди идеи, допълнителни идеи, това не е. А тези ваши неща са важни. Създайте им брандове, накарайте хората да излядат на лицето си отпред, но добавете и западен бранд. Аз питам съветвам италиански. Като говорим за мебели, говорим за модни. На българи какъв бранд би ви казал да добавя на българи? Че ли са горе смешта? Вие се намини нещо метър да си грамиха. Някой идеал на хълна. Моля да, виж, аз не се смятам, че това предаване на Христо може да спаси България. Да спаси България, защото няма друго предаване, като може да си говори за бизнес за един час. Да си говори, да си мечташ, да си разказва. Кое предаване друго? Може да ми няма. Ми няма сега, ако имаш нова песен, нови и всички предаване за твоите. Обаче ти тук говори за бизнес. Ама извинявай, няма предаване. Защо? Защото бизнесът ще спаси стандарта в България. Разбирате, не новата песен там на еди кой си. Новата песен без пари не може да са. Ама човек, знаем, че ако трябва да има пари, то трябва да шлак не спръсти на човека. Те няма пари, те шлак не спръсти на човека. Заплатите на хората да излезем на международния пазар, за да можем да дигнем стандарт. Ама кога? Кога да излезе? Кога? Ще стане, ще стане. Не, няма да стане, сега да стане. Сега трябва да стане. Обявил съм всички работници да отидат при шефа си искат 30% сега веднага обучение. Веднага защо? Аз на пак 40 години мисля, че една повратна точка в моят живот и вече само единствено правя смислени неща, които носят да добавя на стойности на хората. Хайде да го правим. Ако ние имаме световни пазари, ако ние имаме световни пазари, много лесно може да ти заплатят двойно. Защо чакаме някои близки, дошли да ни донесат някаква работа? Точно това правя.
И право, искам да ти кажа, да, че в това предаване не е имало други гости, които да са толкова единомишленици с тебе. Да. Забелязваш ли? И са си подготвени. Защо? Питаш ги другите, какви са цели, ти не знам. Чул са бяха други пенали. Аз те познавам, те познавам деца. На тя ми пита при кой отиваме и аз си казах, с децата и аз с момичетата. Знаете историята на тия момичета, но аз миналото предаване казах и даже направих едно откровение пред него, че аз го мислях, че е луд по начина, по който се отнася с децата, сега му сладим шапка. И си мисля, че... И как се отнасяш от другото, че знаеш? Едната беше на 16 години. Да, 14. Беше на 9. Да, и им направи офиси по 200-300 квадрата офис в фабриката. Ама офиса беше с такива скачащи трамплинчета, разни такива неща, кукри, мукри. Те може да в този офис, нали, и ги карат там тези деца да творят, да му правят стратегии, да му правят неща. Имаше книги и всичко от книга. Това нещо не го дава. Не ги пуска на училище да хългреш, ходи на училище, не знам с какво. После дъщеря му отиде факт, гей, стана пълна отличничка на всички там. 8-ми клас само, после прибраха. Ами не знам, да, ми... Прибраха не пусна. И сега на 21 години управлява фабриката. Е казано в печатницата, моята голямата дъщеря е казано в печатницата. И тя, аз се карам да идва всяко лято да ми помага да реже... Колко годишна? 14. Браво, само за момент. Кристо се хвана един капан. Аз... той се съгласи в началото да бъде бизнес, за бизнеса да говорим. После сме как да решим да посинали бизнеса върху дамите. Днеска Днеска само дами, другото предито предаване. Само дами, също дами, пак ще бъде дами и Христо хареса да работи с дамите. И те, защото си много кротък. Защото бизнес дамите в момента ви си много активни. Просто аз наблюдавам тук всички бизнес клуби си страшно активни. До Фейсбука само ви си. Може ли някакви активности, но жените в тази криза, тотално трябва да ви се бъде работи. Ами аз ще кажа само Аман. На мен лично вече кем съм го казвам. Вижте двайки кризата, вижте двайки кризата. Жити, ми искам да прихвърлим топката към Христо. Следващото предаване да почнем да канеш децата от 14 до 24 години. Наследниците. Второ поколение предприемачи. Защото давате да дадем шанс. Те има какво да кажат. Трябва да кажат. Трето поколение, защото моя нека да се вижда. Като учител по физкултура, и Карла и майка ми, те са учители по физкултура, аз получих от Американския университет социална стипендия за социална слава. Да. Заради това, че те 2000-та година сборно взимаха от 200 лева. Тя готова ли работи при камера? Да. Добре, ето, Христо обещавай. Те са много по-освободени. Обещаваш ли? Обещаваш ли шанс? Дай шанс на майка хора. Обещавам ли? Готови, ей. Моята дъщеря, както се родила, каза, мама, аз това мога ли да правя пари? Ти можеш, искам да ми направиш онлайн магазин. Какво ще ти направя? Трябва да дадем успешни примери на младите хора, да видят, че и млади могат да правят нещо. Това ми е пример от себе. Аз когато бях млад, виж, върех по центъра и викам, Боже Господи, нямам никакви шанс от този свят, няма да. Викам, какво да правя? Да подавам потокари, продавам потокари, да подавам с тях, продавам с тях. Викам да вземем да ринем сняг. Ами и снега излива. Викам, няма никакви шансове. Викам, защо толкова идиотски той са? Никакви шансове няма. Беше ми много гадно, разбираш ли? Искам да имам шанс на майка, да че имат шансове да влязат в този пазар. Разбираш ли? Аз тогава чувствах, че искам да правя нещо, човек, ама снега беше излива. Викам, няма какво да правя, ми има никакви един, какво да правя, разбираш ли? Подавах продукари, всичко значи. Аз тук искам да добавя обаче нещо. Аз пък съм на мнение, че не всеки е предприемач. Ама не трябва всеки да бъде чигуара. Чигуара, ама нека да дадем на хората, които са предприемачи, да дадем шансове. Разбираш ли си едно на художник да му дадеш да рисува? Защото ето дам един пример, който е болезнен за цял свят. Знаете ли колко дизайнери този свят за дейки са подавачки в... И художници са друго нещо. Чакай. Тази голяма тайна, която е много лоша. Модната индустрия унищожава всички модни университети в света, излизат, примерно в Англия, 4000 студента на година излизат от модната индустрия и на втората, третата година 3950 напускат модната, защото не искат да станат продавачки. Разбирате ли? И напускат.
Ти знаете какво се случва с тези деца, които се раждат? Ражда се дизайнер, той един се ражда музикант, другия дизайнер, другия художник, другия колитист. Няма шанс за него. Защо ви казвам, че това са много важни неща? В момента световните марки са превзели, колонизирали със света, което е идиотско. Извинявайте, това да има някой да има 5000 магазина, 100 магазина и всички ти, и всички ти модни марки да бъдат радиостанции. Защо бе? Защо скупувате от такива хора, дрехиве хора? Защо го правите? Вие знаете ли какво се случва с младите хора? Това е дрехи от българска модна дизайнерка. Не само българска модна дизайнерка. Трябва да бъде всичко, трябва да бъде отличен, отличен дизайнер. Трябва да помня тези младите хора. Знаете каква битка има да водим? Аз предлагам, Христо, с тебе да си направим едно предаване. Да, защото някак си ми е трудно да се чая бълната. Това да кажа, че в едно заведение, световна шампионка по Коко Шинкай, ни беше традитор. Световна шампионка на 20 години. Това е това да дадеш. Христо, обещай за майки хора предавай. Това е. Просто няма. Много тъжно беше. Обещавам и даже и това нещо, което те ще го правят сега, не ми е много интересно като предаване също. Също като предаване е много интересно. Значи направо ще дойдеш. Ето, защото те казват, да, това е много интересно. Ние така ли на самата майката на 9 май, защото там имаме художничка, която работи в патентно ведомство, а мечтата е да стане художник, но с картините не може да се издържа. Колко човек ще бъде там? Е, ние сме направили група перни. 18 човека. Аз говоря за 180 хиляди хиляди. То когато правиш мастермайнд, няма как да е... Още преди да ни изпратим и да останем с Мартин да ви обсъдим тайна. Извлякохте ли някаква полза от това предание? Имаш ли нещо, което... Реализирахме си идеята. Аз го чух себе. Добре. Идентификация на идеята. Дали идеята е работеща и дали вие виждате потенциал. Какво бихам, бе, ти си цена на диаманти, бе, момиче? Цена ли си на диаманти, уникална ми идеята? Знаеш, когато живееш дадено нещо, ти понякога не го виждаш. Ние сме го видяли, но сега ни давате много стимул. Аз продължаваме. Казвай го, е, обиш то виж. Той, ние дето цял живот танцорите с танционните равноделните размери, той видява в този потенциал да се презреди целия свят. Да. Българските. Аз сега го признай пред камера за осното чудо. Не бе, аз какво да съм го обещал? Хиляда път съм го обещал, колко пъти да го признай пред осното чудо. Направи най-уникалният спектакъл на английски. В момента той има спектакъл, с който може да превземи целият свят на английски с английски главен герой. Точно. Англичанин. Бен Крос. Има уникален спектакъл. Това е уникално за България. Това е заедно с него. Ама той вижда потенциала. Разбираш, аз не го виждам потенциала. Да, а ние цял живот си го играем. И дойде един човек, един шваш дойде. Добре, един бизнесмен от модната индустрия дойде да ми покаже пътя на хореографите на къде да върнем. Ей, какво не карах ли Борислава? Тя точно това казва, че тя по този начин ти е стимулираш, тя да виж по своя големия потенциал. Дедно ли просто сложи преди, нищо повече? Ако тя се е мислила, стоп, иди две нули колко са? Колко са две нули? На 100 хиляди? Да. Ми още 7. 10 милиона. Огромен бизнес виждам в това нещо. И разберете, ако ви създадете както... Дай да използвам малко световни марки. Така трябва да бъде всички ни. Аз трябва да се бръвам Мартини и за мен свиждат какво правя. Тогава трябва да купиш от мен, а не за някаква скришна фирма, дето там ЕООД... И всичко е консалтинг. Всичко в България е консалтинг. Не, те някакви такива сложни имена, разреши. Топтън, такива много. Той си името е, кой си, известна сцената е. Това е важно. По този начин мога да сринем световните марки, които блокираха всичко. Аз съм против тази глобализация, която се случи. Знаете, чуете му, може някакви сетони... Тенденция да се обръща вече малките марки и индивидуалните хора, вече те са тези, които ще диктуват модата и изобщо и маркетинг. Няма да ходят самички, трябва да им помогнем. Ние ще им помагаме. Браво, браво. Христо, обещаваш. Аз съм за индивидуалния човек, защото всъщност и ние не бихме имали бизнесите си, ако нямаме екипи. Браво, браво. Почнахме да гледате от 17-180 хиляди човека. Как са собствени марки? Всеки човек, който има фирма, трябва да излезе с лицето си, с името си, обидете за да стане. Деси, хареса ли ти предаването? Хареса ми предаването, само че следващия път един от двамата не трябва да е чувствал. Това ще да лидер, Не, обичам да съм лидер, обичам да слушам, обаче много ми идва.
Аз просто много говоря също. Да, това е така. Имам какво да кажа. Имам какво да кажеш, за това го ще така. Добре, тогава още много дадем това за тях, като станат с готови. Не, като... Аз ще седна до Христо след да. Да разменим като мини, като мини първата, втората сбирка на това, като имат вече някакъв опит, ще дадат обратна връзка и ще помислим това нещо, как да го направим много по-мащабно. Като го прекараме в това число и през телевизията, можем да го прекараме, нали, и през нашите бизнес контакти, през бизнес клуба, който създаваме, нали, тук на територията на ЕМИ клуб и така нататък. Идеята е да направим едно предаване, в което вие да разказвате тези неща, тези, които ги правите тези мастър. Мастър-майстър. Кажи го по-нормално на хората си, аз тези неща вече. Не бъде да ги слежу на български. Ще се по-разпознаваемо, за съжаление. Абе, по-разпознаваемо. Кажи какво ми не ви разпознаваемо. Мощност. Мастър-майнд може и като мозъчен разпознаване. Кажи бизнес клуб. Това ли си да кажеш? Бизнес клуб. Не, точно. Не, как е каквото. Окей, как иде? Има обучение. Виж, само да взема нещо. Трябва да направим едно предаване, Христо съгласи на предния запис. Съгласи се да сложи такива хора като вас, които имат какво да кажат. Виж, защото аз казвам по стратегиите само, но ви сте конкретика по тази неща. Защото ви не може да обслужите всички клиенти на този свят, но дайте на тези хора, които не могат да ви станат клиенти, поне маличко информация. Но отворете и книгата да я видят, да разкажете нещо. Видите, дайте информация. Тя е без... Знанията, слънцето и водата са безкрайни и безплатни. Дайте на хората. Така, то това е, за да получиш, трябва да дадеш. Да. И колкото повече даваш. Да, в предния запис имаше две дами, които бяха с психология, които създадаха с тази са много интересни и може да го добавим и техния беше на този свет. Ние в този предаване само хората, които идват, ако ги обединим по някакъв начин, ще дигнем България на... Ама иди, фали са вече, почвай. Това е самото ни правя. Да, много благодаря за това. Да ви изпратим, ще поканим вас и всички зрители на телевизия BG+, на фестивал на фолклорната музея в Женева. Момичета има в нашата България. Аз винаги съм случил дамите предприемачи. Те имат изключително силна емоция в работата, която правят. И им се развива силна интуиция. Ни мъжи, сега случил от жените, винаги съм случил от жените около мен. Вижте, партньори, жена ми, децата ми. Тези дами има уникален проект. Те са създали нещо с емоция. Те си имат страхотни бизнеси. И едната и другата си имат огромни бизнеси, но това са го създали с емоция и са вкарали интуицията. Интуицията им подсказала нещо много важно, уникално нещо. До те го ни каза, аз смятам, това е гениален продукт. А продукт ще взриви фирмите, защото мисли сме, когато ти кажеш Христо Димитров, ти чуваш само Българ, като кажеш само Христо Димитров, а при които ли бизнес е така?
Всичко е скрито зад някакви сложни имена, някакви неща и си мислиш колкото по-дължно им имаш и заспиш отзад, че бъде по-добра фирмата. Много по-добре да бъдеш ти. Имат уникален път, аз съм втрещен от тази идея, това да част увеличи много. Те ще видят колко голям потенциал има, за сега просто се вкарали емоция и интуиция в нея и не видят толкова парите и мащаба, но ще го видят, то просто гръдомонско знание, защото всяка фирма трябва да го има, всеки човек трябва да го има. Всеки човек трябва да стане за самото си, това е най-важно. Помисли си, кои са известни фирми, да ги знаем всички. Човек е само пред. Помисли си, модата. Да, така е, модата е така. Еми... И не само в модата, и в киноиндустрията, и в колите, и в колите. Те застави за симито си. И в колите, да. Еми тази човек за тия имена на пропата, такива сложни и сладцунни имена, да видиш и си мислиш, че много готи. Не бе, стои симито. Кои си ти, състави там, уникалните, уникалните, и те говорят много професионалите си. В момента ти са в... Света са върхи на три неща. Едното нещо е емоция, тази интимат е супер емоция и правят нещата с емоция, особено когато вече имат един бизнес, да го правят за емоция, защото това го искат. Те не го правят за пари, те си имат достатъчно голям бизнес за пари, това го правят за емоция, чувстват го и това чувство, което ви накарва да измислят този бизнес, е емоцията и интуицията. Това двете заедно работят страшно силно. И трябва само логиката. Логиката просто да се добави към офертата, трябва да се добави към офертата, колко процента ще спечелят фирмите, ако направят това нещо? Или, това просто конкретно да се каже, 20%, 100%, 100%. Тото ще е косо на печалата, тя няма да дойде. Не, ако не се оформи това нещо, много фирми ще кажат, не, аз неща да стана от тези, тези подобни неща. Хората бягат от това нещо, хората се крият зад фирмите, хората не искат да бъдат известни. Вижте, ако ти му кажеш, ако застанеш от тези фирмите, ще увеличиш печалата с 30%, е, ще остана като трябва, като мога аз дъщеря да го останем те. Нали, трябва не можеш да говориш на човека без. Без финансова помощ. Да, да, виждате. Защото ако беше така, всеки ще да остане. Много хора искат да станат под камера, не искат да станат лицето си, искат да бъдат скрити. Нали? Малко са хората като тебе, които искат да станат винаги в микрофона, виждаш ли? Е, ние сме артисти, е. А ти не си ли, аз съм. Ма ти си по-голям и проектът ми е уникален. Бизнес, които правят с рекламата и с билборд, това е също много готин, но аз смятам, че това би принесло за много... А там пък това с тая печатница за мисия родина, там какъв проект може би да направим, наистина да я променим тая България, това нещо може. И се намерят спонсори, рекламодатели за това нещо. Просто България да изглежда по друг начин. Защо трябва да изглежда? Защо само да изглежда по друг начин? Знаете, че се изолират много бързо и 70% да спаднат сметките, разбираш ли? Значи 50 см температурата да нямаш никакви климатици, тогава нямаш нищо. Така си е, лятото напълно сбираш климатика. Ставаш оценка. 50 см за това. А ти виждаш, че уникален проект е също това. Но този проект не е толкова, как да кажа, глобален. Не е толкова глобален. Другото с човека да излезе отпред, което те го правят, ти го правят с емоциите. Много е важно човек да занимава с това, което харесва. Защото ако ти правиш нещо, което харесваш, то ти върви много. Ето твое. Тебе там, например, помисли си, всички неща, които ти правиш, ти правиш с душа. Така е. Ти играш с душа. Всички играят с крака, ти играят с душа. Това е тази различия. Аз правя моите неща с душа, но аз къде съм да помагам това? Искам да правя нещо. Никой не мога би. Никой не мога би. Това ги достава. Не, не мога би. Най-добре да са. Но това е с душа, виж. Когато човек го прави това, което го прави с душа, това ни кара. Не се шакува до много хора. Естествено, трябва да им помогнеш да дадеш предаването, което обещах. Трябва да го дадеш. Ще направим. Значи, телевизия BG Plus е направена точно за това. За бизнеса. Бизнесите да подкрепя духовността, да подкрепя историята. Първо подкрепяш бизнеса, после духовността. Може първо да стракаме с пръсти. Първо бизнеса. Има ли бизнес, тогава си спартанци? Един бездуховен човек, ако прави бизнес... Ей, човек, разберете. Айде не се караме се. Не, няма се караме, да се разберем, който може да бъде лицето. Не може без пари да стракаме с пръсти. Разберете ли, първо трябва да бъде за пазари? Добре, кое е по-напред? Кокошката или лицето? Първото е пазари. Световни пазари, пари, печалбата за народното. Точка. Може първо да спасим танците. Виж какво, няма... Не, аз не говоря за танците, говоря за духовното. Духовното. Но връзката с Господ е нещо... Абе, чуй го, чуй, гладен човек, по-духовното, застига ли човек хора. Абе, първо пазарите. Първо за пазарите, точка. Скъпи приятели, нашия спонсор Мартин Йорданов ще продължи очевидно след като затворя това предаване. Очаквайте отново следващата седмица, когато тук ще има също така интересни гости и очаквайте това, което решихме да направим, да дадем път на младите, да вкараме и младите предприемачи в това предаване, за да можем да ги надъхаме, да можем да им дадем
някаква цел, някаква посока, която Мартин Руданов може да помогне тук много в това отношение и да ги насърчим да станат истински български бизнесмени и бизнес дами. Така че очаквайте ни отново следващата седмица. До нови срещи!